Здравейте! Привет на всички фенове на Герена БГ. Казвам се Владимир Андонов и съм спортен диетолог, персонален фитнес треньор и също така кондиционен треньор. Защо децата масово след тренировки, след турнири, матчове консумират нездравословни храни? И как може по това начин да се този начин да се промени за бъдеще? И другия въпрос беше също така, защо толкова е важен хранителния режим за спортистите. Да отговорим на първия въпрос и моето виждане на проблема. Разбира се, при малките деца навиците за здравословно хранене са в начална фаза, така че там трябва да се насочат всички усилия. По веригата училище, родители, семейна среда, разбира се, треньори и спортните клубове. Тъй като децата в най-ранна възраст или да речем от 8 до 12 годишна възраст, те се забавляват, те искат да играят в футбол. Едва ли разсъждават трезво, защо е важно и така нататък. Така че, може би там са първите стъпки, в които просто трябва да се опитаме да наложим, да създадем навици, така че те да могат през годините да ги изградят и когато вече така понавлезат в тинейджърските години, да осъзнаят защо е важно и разбира се вече да могат сами да обръщат внимание на това какво ядат, с какво се хранят и да знаят, разбира се, че това е важно за самите тях и за тяхното развитие. Така че това е основното, по-голяма комуникация, може би самите треньори първо трябва да се информират, да се свържат с някой специалист, да помолят за съвети, най-обикновени, които така да бъдат насочени по-скоро към по-здравословните храни, какво може да се препоръча на родителите. И след това с тях, нали, да се предаде тази информация, да се поговори с тях, може би да се подготвят малко материали, да се изпринтират, да се раздадат брошури, така че те да могат да вникнат в нещата и също така да разберат защо това е важно за децата и за тяхното бъдеще. Така че да могат всички постепенно, лека по лека да налагат тези неща в къщи и след това по време на спортните събития да се опитат максимално да се организират добре, така че да предлагат на децата след матч банани, ябълки, натурални сокове, които да са, да речем, 100%, да не е кола, да не е фанта, да не са газирани напитки, които са пълни с оцветители, химикали, добавени захари и какво ли още не, поне да бъде възможно най-здравословно. И с течение на времето самите те да разберат защо това е важно. Разбира се, от време на време всички похапват, така да се каже, не толкова здравословни неща. Всеки се изкушава, сигурен съм, че дори и най-големите имена в световния спорт си похапват от време на време или пиват разни неща, но това е, точно това е самосъзнанието да се прави колкото се може по-малко, когато на 80-90% храненето е така подбрано и напитките, другите 10% не са толкова проблем. Така че това е основното, не бива да ни притеснява, че едно дете си е взело малко чипс или е пинало малко кола, по-скоро това да не се превръща в навик и да се опитаме да го изкорениме това чрез информация и търпение и обяснение, защото от днес за утре нищо не става, просто като всичко друго и това отнема доста време.
На втория въпрос, относно хранителните режими при спортистите. Разбира се, че на по-късен етап, така вече през тинейджърските години, когато и тялото почва по-бързо да се развива, има изисквания на повече храна, качествена храна, за да може да се развива добре. Това е много важно. На първо место, първо е здравето преди всичко. Така че ние сме това, с което се храним, това е нашето гориво. Така че и най-хубавата кола да имаме, ако сложим вода, тя не може да се движи. Така че тялото се нуждае от абсолютно всичко, витамини, минерали, протеини, въглехидрати и така нататък. Нали, доста са нещата, но те се съдържат в качествената храна. И разбира се, да бъде качествено приготвена, колкото се може с по-малко добавки, добавени мазнини, така да ги наречем, да бъдат ограничени. Има достатъчно информация, има достатъчно рецепти в интернет. Който се интересува, винаги може да намери здравословни рецепти. Хранителният режим сам по себе си е важен, защото допринася за по-доброто възстановяване на спортиста и, както вече казах, това той да бъде зареден с добра енергия, тъй като тя е ограничена. Това са така последните научни тенденции, доказват, че човешкото тяло може да произвежда определена енергия за един ден. Има горе-долу един максимум, който не може да го прескочим, колкото и да се храним, колкото и да пием, нали, спортни напитки или каквото да е било. Има горна граница на човешките възможности, които просто си трябва време за възстановяване. Така че много е важно как ще се разпредели на самата енергия през целия ден, така че тя да бъде насочена там, където трябва. Така че това е много важно. Как ще се случи, като, разбира се, като знаем в колко часа имаме тренировка. Ако тренираме вечерта, разбира се, това означава, че преди обяд, през деня ще трябва да спестяваме тази енергия, така че да имаме достатъчно сила за нашата тренировка, тъй като тя е най-важна за спортистите. Там се подобряват, там те трябва да дадат всичко от себе си, да служат своите треньори, ако искат да се подобрят, без значение в коя сфера. Така че всичко, всяка една дейност на човека изисква допълнителна енергия. Мислена, физическа, каквато и да било, дори докато спим, тялото пак се нуждае от енергия. Така че тя не е само насочена когато тичаме или когато дигаме тежести или каквото и да е, тя се изразходва през цялото време. Така че затова хранителният режим при спортистите е много важен. Те трябва да се хранат достатъчно, минимум 3 пъти на ден с основни ястия, закуска, обяд, вечеря. Да бъде разнообразна, разбира се, да има плодове, зеленчуци, да е възможно най-добре приготвена. При нужда, разбира се, следобедни закуски с кисело мляко, с банани и така нататък. Нали? Това са между храненията. Обезмаслени неща, нали, също да го вметнем. Повечето млечни продукти съдържат много наситени мазнини, така че е възможно колкото се може да бъдат подбрани с малко съдържание на мазнини или обезмаслени. И за да може те да се възстановяват и да получават това, което тялото да получава, което трябва. Защото в противен случай целият процес се обръща. Всички говорят само за тренировки или повечето, но истината е, че половината от нещата се случват след тренировката, тъй като изключиме тактически и технически неща от към физическата част, тялото има нужда да бъде стресирано, за да може след това то да се напасе на този нов стрес,
След което той трябва да се възстанови максимално добре, за да може следващия път, когато целта е по-висока и летвата, както се казва, тя се дига постепенно нагоре, да може пак да е готов организма физически да понесе натоварванията, които му се предлагат от треньорите. В противен случай, разбира се, мускулната тъкан се уврежда, не е възстановена достатъчно и при последващо физическо натоварване, което идва в повече на организма, се получават, разбира се, и контузии, които за жалост понякога път са неизбежни, макар и в виждаме, това е световен проблем доста спортове, тъй като почти всички спортове вече са доста, така да речем, над границите на човешките възможности, за да се постигат най-добри резултати, въпреки големите финанси, въпреки големите екипи, които разполагат големите клубове и отбори. И специалисти, разбира се, те са неизбежна част от спорта. Въпросът е, че по този начин, с едно добро възстановяване, с едно добро хранене, спането да не забравяме, то е може би най-важната част, също да бъде достатъчно, да се осигури достатъчно добър и спокоен сън, тъй като по време на сън тялото най-бързо се възстановява. Така че това е в общи линии и за хранителните режими. Спортистите ще трябва да разберат, че без това модерният спорт не може и няма как да се получат нещата, тъй като това дава ни 10, 15, 20% разлика между хората, между спортистите, които го правят това нещо и които го подценяват. Тъй като в доста случаи от собствен опит, дори аз самия дълги години съм играл в футбол, знам много добре как в определени дни или дори по време на матча през цялата седмица тренираш супер и по време на срещата се чувстваш уморен, имаш тежки крака, каквото и да правиш, просто не ти се получават нещата. А точно заради това се води тренировъчен процес, за да може, когато дойде по определената, без значение кой спорт, но нали, в случая футболна среща или волейбол, баскетбол, без значение, ние трябва там да се представим най-добре, когато е въпросния матч, за да покажем на какво сме способни. В повечето случаи, поради неспазване на тези режими, се получава обратни ефекти. В деня на матча ние сме най-много уморени и не можем да разкрием своя потенциал напълно, за което, разбира се, сами сме си виновни, когато това нещо се е случило. Предполагам, разбира се, че много от клубовете, напълно ми е ясно, поради липса на финанси, доста от, така, от клубовете не могат да разполагат с такива хора, за достатъчно персонал, да имат масажисти, доктори, специалисти по кондиция, хранене и така нататък. Всичко остава на плещите на треньора. Аз съм убеден, че те дават всичко от себе си и търсят информация от всякъде, от познати, от приятели, от интернет, каквото и да било. Тук, което е по-добре от нищо, по някой път не е добре, тъй като нещата не са подредени, информацията е различна през призмата на всеки един. Единия ден намираме нещо, на другия ден намираме нещо друго, постоянно се правят някакви проби, треньора не е сигурен какво прави и става така да речем един малък хаос. Затова така и моята молба е към клубовете, доколкото се може, ако сериозните клубове, които искат, разбира се, да развиват своите кадри и да разчитаме на млади таланти за бъдеще, ще трябва да бъдат насочени доста усилия там, тъй като без това нещо в модерния спорт няма как да се постигнат успехи.
Имам достатъчно информация, знам как вървят нещата в българския спорт, българския футбол като цяло, следя постоянно какво се случва. Виждам и тук как се работи в Австрия, федерацията, по какъв начин работи, как постоянно се опитват да помагат на клубовете с всичко възможно, всяка вид полезна информация. Дори мога да спомена, в момента аз съм в трета лига, в един от топ отборите, които се опитваме да бориме се за промоция в професионалния футбол, но дори по веригата надолу много от отборите вече през последните 2-3 години разполагат почти всичките с кондиционни, добре обучени кондиционни треньори, с специалисти по хранене, масажисти. Това са елементарни неща, които трябва да се осигурят на българските клубове и по-специално на така да речем, на по-голяма част от центровете, където са насочени по-добрите таланти, които трябва да се доразвиват, така че да могат те през годините, когато има такива специалисти до себе си, да израстват с този менталитет, да знаят колко е важно това нещо. За да могат да се концентрират единствено върху тренировъчните процеси и своето подобрение. Неминуемо един ден, рано или късно, резултатите ще дойдат. Така че това е за сега. Да не се повтаряме. Може да съм пропуснал нещо. Благодаря още веднъж на господин Ивайло Иванов, така да речем, за трибуната. И неговото желание нещо да се подобри като цяло в българския спорт, да се тръгне. Има доста хора. Аз постоянно виждам по мрежата, свързвам се с доста българи в чужбина, които работят на добро ниво, някои на доста добро ниво, без значение в коя от сферите в спорта. Има доста млади хора, които съм сигурен, че биха откликнали да помогнат с каквото могат, с каквото и да било информация. Стига някой да иска въобще съвет от тях, стига да ги потърси за нещо. А защо не, някой ден не знаеме какво ще се случи тези хора, ако им се предоставят добри условия. Аз съм сигурен, че много от тях биха предпочели да се върнат в България, да работят на собствена земя и да развиваме нашите деца, вместо да работиме в чужбина и да, така да се каже, от една страна е хубаво, защото менталитета се променя, виждаме как се работи, как хората искат да работят, опитваме се максимално да даваме всичко от себе си, да се подобряваме, тъй като конкуренцията е голяма и човек трябва постоянно да се информира всеки дневно какво се случва, какво има ново, какво излиза. На стари лаври нищо не става. Така че това коства много усилия, но да се надяваме, че всички ще допринесем с нещо, така че нещата да се променят за бъдеще. Благодаря още веднъж, желая ви на всички здраве, щастие, успех през новия сезон и разбира се на всички родители, още веднъж към вас бъдете по-отговорни, допитвайте се, интересувайте се, слушайте, така да речем, треньорите какво предлагат и се опитвайте да просто да помагате, а не да пречите, така че децата да върват напред. Всичко най-добро, благодаря!